Здравейте! В момента се намирам в 20-та гестационна седмица. Това, с което ще запомня тази седмица определено, е посещението ми вчера за извършване на така наречената фетална морфология. Това е, може би, един от най-важните прегледи, тъй като освен проследяването на бременността с ехограф, което се прави регулярно всеки месец, има тези по-специализирани прегледи с висококачествена апаратура, които все пак отговарят на най-важния въпрос дали в развитието на плода всичко протича нормално. Да, и с скрининга, който се прави в по-ранните седмици, той дава някаква информация. Тя може да бъде потвърдена или отхвърлена от амниоцентеза, ако се наложи. Но феталната морфология вече е много по-различна, защото поне аз я свързвам с самото бебе. Не е някакъв такъв абстрактен кръвен тест, след който ти получаваш само някакви цифрички, а е много хубав и вълнуващ за мене, определено много вълнуващ преглед, в който се проследява различните органи на бебето, различните системи. Много отдавна се бях записала за този преглед и очаквах наистина с много голямо нетърпение да настъпи датата 27 март, въпреки че беше облачно и дъждовно вчера сутринта, тръгнах с много голямо вълнение. Честно казано, съня ми не беше много добър предната нощ. Постоянно бях в едно такова полубудно състояние с едни минаващи тревожни мисли, защото не мога и да си представя какво е да си на мястото на човек, който примерно получава лоши новини от този тест. Въпреки че, доколкото съм запозната, не съм навлизала в детайли, може и да греша, може и да ме поправи някой от вас. Нещата, които се откриват вече при феталната морфология, не са чак толкова, не дай Боже, фатални, така че да се наложи пристъпване към аборт по медицински причини, а те вече са по-скоро дават информираност дори от гледна точка на възможността веднага при раждането бебето да може да бъде поето от съответните лекари, да могат да бъдат направени редица интервенции или операции, за които да не се губи време да се проявят по-нататъка вече в първите месеци или след първата дори годинка на бебето. За пръв път попаднах при тази лекарка вчера. Беше ми много препоръчана, че е една от най-добрите специално в този преглед. Имаше изключителен подход, което много ме... с което смятам, че е много важно. Говореше много през цялото време, обясняваше за всяка една система или за всеки един орган. Не знам дали ще се види, че всъщност това, което е изписано са всички неща, които тя проверява, обяснява. Прегледа започна с личицето на бебето. Имаше доста време му отдели на него, как се развива, очички, носле, всичко видяхме, уснички. След това се минава през
през мозъка, дали той е оформен както трябва, колко трябва да е голяма обиколката на главата. Преминава се през сърчицето. Пускат се различни, естествено пуска се да се чуе пулса на бебето. А ние вкъщи го наричахме бягащото конче, още от първата ни бременност, защото наистина пулса при бебетата е много по-учестен и се чува наистина точно като едно бягащо конче. Това се чува особено добре в последните седмици на бременността, когато зачестяват прегледите с запис на тоновете на бебето. След това премина към други органи, системи, пикочната система, половите органи. Отново потвърдихме новината, че ще имаме момиченце. 1, 2, 3, 4, 5 пръщчета на едната ръка, 1, 2, 3, 4, 5 пръщчета на другата ръка, после и на кръченцата. Не можах да сдържа сълзите си вчера по време на прегледа. Почти не мога да ги сдържа и в момента. Вчера лекарката остана много учудена, като ме видя, че тръгнаха сълзи да се стичат по лицето ми, но аз си обясних, че тяхната професия е... За тях това е професия ежедневие. Те може би не си дават сметка, че думите, които казват за една майка, са най-важното, което тя иска да чуе. И наистина, поне за мене, е много вълнуващо да знам и да съм спокойна, че бебето се развива както трябва. Общо взето, напоследък, наистина много често се стига до там да се насълзя. Една хубава, нещо красиво прочетено или някакъв по-романтичен филм, в който майка и дете, или дори да не е свързано с дете, примерно нещо се вижда след години, и аз съм готова с очи напълнени със сълзи. Предполагам, че отново хормоните са виновни за тази ситуация. Друга промяна при мен е, която наблюдавам, не мога да кажа, че има кой знае каква промяна. В косата си усещам по-скоро промяна, че е станала много по-гъста и много по-лъскава. При първата ми бременност също беше така. За съжаление, този ефект леко преминава след раждането и напротив се стига и до много по-голяма загуба на коса, опадване, и трябва тогава да се предприемат мерки. Иначе бебето в този период вече би трябвало да е около 300 грама. Повърхността на кожата му е покрита с една специална сулус, която го предпазва от около плодните води. Също така вече започват, тъй като, нали, системите започват да работят, то започва да отделя и не могат да бъдат наречени все още фекали, но нека да кажем определени секрети. Всички тези неща са от изключителна важност, за да могат системите да работят естествено и след раждането. Често пъти снимките на бебетата са с палец в устата, започват да се опитват да си смучат пръщчетата. Сега вече развитието на бебето е много по-важно, много по-бавно като интензивност, отколкото в първите месеци, но това е съвсем нормално. Няма как да продължава да расте с такъв прогрес, както през първите месеци. Това е са като че ли по-важните неща от тази седмица. Наистина, за мен събитие номер едно беше
прегледа, с който получих поредното успокоение, което е много-много важно, поне за мен, че нещата се развиват както трябва.